Трябва да постъпва по всички твои заповеди и да пази угодното на тебе, защото ако човек стори с неща, ще живееш с тях. Запиши го в книгата си на живота и осъедини се с станото на последието си. Развесели го делата на църквено в цялото потомство, за да те величае, като се поклани и слава великото ти възвишено име и да те клани винаги през всички дни на живота си. Защото тебе възпява всяка небесна сила и твоя слава, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги до вечните векове. Амин. И жени с него всяка лука, воинческа духа, с опитаго и грязящото сърце его. Изгони от него всеки лош нечист, който може да изкри, и се захлезал в неговото сърце. И жени с него всяка лука, воинческа духа, с опитаго и гнездящото се в сърце его. Там, където бях аз, и застанете с лице към мен. Тъй като Христо е още малък, вие като Негова кръстница поемате отговорността от сега нататък да бъдете Негова духовна наставница, ръководителка, съветница през житейския път. Затова вие ще трябва да отговорите на въпросите, които са отправени към него. Ще бъдете Негова наставница. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Отричаш се. Отричаш ли се от сатаната? Отричаш ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Съчетаваш ли се с Христа? Тоест, приемаш ли Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш се с Христа? И вярваш ли да не вярва в Него като Царство Бог? Вярвам. Станете, прочетете на глас символа на вярата, за да чуем кратко какво вярват православни християни. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и на земята, и всичко видимо и невидимо. И в един Господ, Исус Христос, Сина Божия и Народник, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог от огня, Бог от огня, роден и несъмнен, единосъщен с Отца и когато всичко стана, който заради нас, човеците, заради нашето спасение слезе от небеса, се възпроти, Дух Свети, дело мир и стана човек. И бе раждан за нас, и плоти и хвала, и страда, и бе погребан, и възкръсна с третия ден според Писанието. И се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да се живи и царството на нещото и на края. И Светия Дух, с Господ, животворящ, който от Отца изходи, комуто се послани и слава на рано с Отца и Сина, и който е духовно чрез подлъците. Една свята, съборна и апостол с Отца. Изповядва едно кръщение за оправдаване на греховете. Чакаме спасение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Амин. Съчетайте ли се с Христа? И поклонете му се. Нека ще се покланяме всички. И кръстници, вие казвате, покланяме се на Отца и Сина и Светия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Благословено е Царството Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във вечните векове. В душевен мир на Господа да се помолим, за да се освети тази вода, със силата, действието и слизането на Светия Дух на Господа да се помолим, за да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа
си себе си и други го и целия си живот на Христа Бога да отдаде. Велик си Ти, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Амин. Сам Ти, човеколюбивий Царю, и сега вели чрез слезането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Амин. Сам Ти, човеколюбивий Царю, и сега вели чрез слезането на Светия Твой Дух и освети тази вода. И сега дойде чрез слезането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Амин. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да внимаваме. Алилуя, алилуя, алилуя. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек идещ на света, сега и винаги, и във вечните векове. Амин. Помазвам се Божия брат Христос и нейна работа с името на Отца и Сина и Светия Дух. За здрава душа и тяло, за да слуша вяра. Твоите ръце ме се створиха и устроиха, Господи, за да ходя по стъпките на Твоите заповеди. Кръщава се Божия храм Христо в името на Отца. Амин. И Сина печат на дъра на Светия Дух. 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 Прочете да откриете. Печат на дъра на Светия Дух. Печат на дъра на Светия Дух. Амин. Попивате и го обичате с малко беше. Не сме свършили още да обичате, ще продължим.
В онова време след възкресението от Христово 11-те ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори и рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И те идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазват всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни, до свършека на света. Оправдан се, осветен се, осветен се, умици, с името на нашия Господ Исус Христос и духа на нашия Бог. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомази, ти се освети, ти се уми. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Благоденствено и мирно е житие, здравие и спасение, усе благо е поспешение. Подаш Господину окрещенному рабу Твоему Христос, восприемнице Адриана, родителем и всем празднующим празник сей, и сохрани их на Пресвета Богородица и на всички свети, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Нека да ни честитно християнче, честито свето кръщение на родителите, на Бога на възкресенцата, на двата приятелски всички, които сте дошли да влезете в радостта на семейството. Днес Христовина на Святата Църква Христова става нече, вече е по-отправени християни, и като такъв може да се възползва и от останалите благодатни служби днес, ще сме по-невероятно със своята познава. Тъй като е мъченце, помага му се да благодаря да се вода на Сарата Божия, там къде влизат само мъже, по-кръсени и да тече и един нас. Нека да е жив и здрав, Бог да бъде винаги с него, да бъде благословен целият земя и така, невидимо осезаем за него начин да го води за ръчещата пътя за спасение на душата. Това е пътя да го води. Сега ще бъде нас. Въвежда се в Божия Христо, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин.